Цял свят го знае това. Младежите са много силни. Стана си плътно. Ще си фалве, ама те са... Да. Са се... тренирал. Да. Тия 4 мача чакат. Втората печава по-лоша. Ще изтопя. Какво се случи тук? Двойка. Зените? Над 2 голи. Да си направили стратегията до сега. Над 2 голи. И гол. Не знаеш какви мачи ми излезе? Да, не съм дошъл за работа човек. Аз не знам кой е. Там си пише. Да. Хубаво, ще работа. Съдия Стоян Гилдов. Панайот Пулев. Нека от нас. Пусни лаки. Много ми се пие. Утре ще пиеме ли? Не може да си пие. Какво каза? Може да си пие. Ей, там точно, много прелява. Вино, нямаш работа за... Ало! Двоете позиции, дай! Пасве! Да, двойните ще форми, ще беше. Не, китайски бомби. Не. Играеш! Ела да пишеш, не пишеш.
Пета ми. Аре, позициите! Пустите хората! Една в средата! Аре, Антон! Играй! Нищо. Спокойно следващия път. Ай, пак местата е хората. Тука партимо. Без това. Върнете. Още! Браво! Пусти! Грамоташ! Лежи си сега! Айде, имате! Дай! Браво, Пети, браво! Айде, може малко, може! Пребирай! Ей, ясно, Саше! Пребирай, ти много! Това точно, Ванка! Виж Валко! Добре, те! Браво! Айде, може! Бърно, внимай! Внимай! Айде! Него! Чисто, добре, така, добре! Дай! Браво, Цеци! Нищо, Цеци! Малко по-вресно, будихме се, айде! Има малко, браво! Имай се, да, няма и по-трудно, аз съм кюр. това капитан. Ай, момчета, получавата. Върни тука! Давай я! Браво! Пак! С него! Гориш! Браво, Жек! Гори се и къси. За 11. Айде сега, гледайте горно! Малко внимай да влезе, малко. Айде, вече играме! Айде! Остра, Кава, дай назад. Айде! Опа, Ван. Стой. Дай. Ай, играем. Играй! Браво. Аре, с него пашта. Вижу, Гера, снимай. Първо.
Bravo să faci toate, ei, lipiti! Te ușete! Bravo! Bravo! Corect, bravo! Banca, moși, polul vreme. Trec na naste! Răzbărăite-si! Răzbărăite-si! Vierti-si! Hai! Doște, stai! Pasă! Pasă, încet! Hai, să nu, hai! Bigo, bigo! Ei, spokojno, ej! Ajde, igrajte! Igrajte se! Ajde, ajde! Ajde, tu sam, Marene! Teri sam loptu! Ajde, igrajte, ej! Kada mogu, koji put na? Boška! Ajde, spokojno si igrajte, ej! Boška napred. Napred, pri nas koji je napad. Точно назад. Тимая! Айде, трима, Айде, влизи, Къти, айде! Влизи, Добре! Айде! Те минава, Саше! Извън нас, Пити! Игра наш! Нищо! Добре, ай, трима сте! Първа! Браво! Пак! Malo tрима, ej! Danas je ko? Секунду. На следващата наша. Ясно! Браво. Махай, Вань. Алекс, там! Няма да операция. Ще пробвам поне. Няма! Това яко ще сме Мина! Заедно! Vamos ter! По-концентрирано. Айде,
Супер! Няма ли стойка? Щупи ли си? Дай другата стойка от колата. Лезе. Аз си я носи. Браво, Малка, Арес! Ще са от малко, малко смяна с мене. Малка, ако искаш. Валко, мисли. Иска пак да влезе в пияче. Анту и Панайот. Имаш отзад, имаш отзад! Наша! Браво, браво! Давай! Потрошени стойки има. Поне 20. Хората са загубите малко. Пробвали сме, ама не е удобно. Две чупи се пак. А плюс това частите вече не знам къде са чупи. Аз не. Което е интересно. Май... Аз не. Къде са? Панки. Верно, че ги бяхме на. Може би да не знае тази. Забравяхме. Чакай, Жекаме! Че са? Не знам. Не знам, някакъв хаос. Много сетка, много хард. Нямате. Греша. Снега. Браво. Долу, влезе вътре, долу, време стаята. Хората. Вижди, Ангел, виж последен. Остави играч. Давай. Браво. Чисто вътре. Чисто и двамата. Без игра от там мога да играеш. Още една кръчка. Без игра! Без игра играеш. Аре, пред годе! Без игра играеш. Дай, Нива! Чекал! Айде, мърка! Дори средата! Не може! Ей, аре, малко сте го отпред. Айде, изръща още малко. Играй с паря. Тръгнаха! Давай! Айде! Жи се, айде центъра! Добре! Той вътре, Алекс! Вътре! Добре! Браво! Добре!
Той дай бъде на бързо. Той ти прави малко, да ти ще стопка, не се излаги, не се излаги, ето журси стопка, това плея, ще ти изгола. Той ти прави, ще ти изгола. Жълте, Базираме на фала на Роналдо, Швейцарската лига, къде беше. Вече червено. Да го сравним. Не сложи шапка. Не сложи шапка. Така Роналдо го прави. Леко му пусна главата. Не си поверим старите стойки. Еми, се занимава. Не обещавам. Трябва да му кажа дома. Вика всичко това ти излиза. Може ли? А не, викаш, там обича да се занимава с такива работи, по-вредено да Да, в никакъв случай... Сега става Мария. Имаш Мария. Не го Тебе говори, да. Мало се задява. Изобщо имаш ли представа за какво говорим? Да, задява това. Не, говорим с старите ви стойки. Зуби и старите стойки. То цял спот. Старите стойки. После новите стойки. Бате, наистина, че то дойде. Или така, че няма да идваш? И само единствен матч, който Словен брат са ли каза, че само няма да идваш? Играеш! Ружен Брод каза, Жилина, Френчи, това са дай да ви накрая Словен брат, това са ред. Не е то. Митра ти казва. Това е да го... Аз също си карам на Стефчик. Анто не бъде фал. На Стеф ще си карам, че така казвам. О, ми ще отдел. Я съм не праска. Добре скача. Мисля се пак разпочва. Вика, това видя. 23. Варата! Тръгна! Браво, Мхет! Човек. Браво! Когато говорихме, Тръгна! вика, човек, това е това. Това е мила да не знае, че го бъде. Айде, голи! Май, Саше! Пинца, браво! Айде! Ема! Ей, това пари маж май. Айде, голи, голи! Айде, помагаш, ти си! Играеш! Да, бе! Голи, Саше!
опита влезе в гол на месец. Ма не му се. Кой ми е след това? 25-6 беше. Голяма фанелка играеш. Мариан Чумилия. Какво бомбардира, прави удар контузия. Искаш ли лека? Аз знам какво ми. И аз? Ти играеш мачи на какво? Сейчас в момент съм записал, ще дам двери. Какво, че я пусна, че какво ще стои? Човек! Дайте, дай! Сам! Що не свършиш, бе? Нищо те, браво! Джурки ги. Айде всички! Вижте дясно! Айде един да го бие! Айде помагай! Един! Ореш там! Ореш! Там! Не, вали, беше близко! Давай! Браво! Да? Сама идеално. Да има място. Влизи, не чакаш! Айде сбърка, айде помагайте, ще сбърка! Само лъжон бе, окей. Айде де! Що не дига ни души? Не излезва. Айде! Ще не дига никой. Не може да пада, не може, не може! Аз се видях път. Ама и не иска. Момчета, стига връщате се, вкараме! Някой да ритни просто! Много начало. Нова надежда. Четвърти епизод. Трима сте! Трима! Браво, Иване!
Bravo, Koki. Udaraj, preko, bravo. Ми изпадихте. Тренировиш, дай песела. Стопи. Да не е на помпа. Не е помпа. Да, не го. Стана и горе, много. Еми, да бе, тръгна. Тръгна. Колко е? 400. Бати, ти какво сприцнил, бе? Той е овър 4,5. Значи може пред всичко 0-0 в 87-та. Лек. Тя страля. Почва скоро. Там вече не са така като много. Сега, да. Значи, Коя минута е това? Може брат, дали ще кара гол. Да? Боте брат излезе само Интер. Интер ще издъни. Защото Юпен е сигурен. Да, и аз така си мисля. Всички така казват. Всички така казват. Всички така казват. Те и Волсбург казват, че е единица. И Манчестър Юнайтед, че е единица. Манчестър разбиха ли? XZ колко беше? 3,20. Я впитам. Ето ме пълно. Две минути лети, трябва да има човек там. Не, още по-сигурно. Черно слой. Голони. Много гол в България. Само ще чека 2-0. Освен да не е Хикс, обаче това е опасно. Те че победа сега. Все отбиха. Трябва да бъде видно. Може някакъв масов върх.
далече за тебе. Къса, тук, тясно! Даймо! Ива! А, Нюрнберг ли да изляза даже. Вишко! Валя, айде! Валя, виж! Ата, Лил обаче би? Да. Лил би. Знам, това така. Обича ли? Не, помню, что Гиза, дай му жълт картон. Гиза, дай му жълт картон. Дайте му жълт картон. Не го изправя, собственик не седи. Вие трябва да градите. Ай, какво иска? Гради тук, това, викал, да не река, кажи. Червен картон. Тъшаците си правим като всеки път. Мен ма гонят за тъшаци. Излизам и сериозно чекам, това ни е последния матч в лигата, ако не. Няма да играем въобще. Това си е тъшак с нас, сериозно викам, момчета. Няма право. Ама картони трябва да това. Айде, вижте, гна. Нищо. Последния ни матч става голяма лига. Всеки матч той мере всеки път. Всеки матч нам се не отбор, справя самоволя. Без фаула. Съдята картинка. Браво, браво, браво. Браво, момче. Вътка, аре. Вътка. Айде всички, айде живо всички. Води пак центъра, води, иска. Ай, грешка я. Отръгна я грешка. Добре, браво, това е игра. Айде влезте всички. Айде да мори малко, ей! Бия. Ей, дай гонят на долу, няма да гоня. Сам, ей! Играем банка. Това само са прибегли. Давай се. Айде! Давай, без сигнал!
Не беше ли високо дигнат кръг? Още малко назад, играеш без сега, върхата някакви пари. Браво! Няма да минете. Не. Браво, Пал! Всеки друг кавър! Айде! Ай, Вълка! Дай! Няма, той е фашна. Няма смисъл от този фал. Ай, пак е сгреши. Дайте да стигнете до след. Айде всички, айде! Спрете там малко! Ай, само в центъра някой да минава тук. Ай, това. Ай, сгреши я там, сгреши я! Ей го! Сам си. Дърпай. Браво. Айде, обърни се! Всички отпред! Така стори, Анатолий! Пази, браво! Лека! Имаш жълт картон, стига! Играйте! Мълчиво гледа матч, дай спортне! Играйте! Браво! Поредно влизане в паса, сега вече! Ще се обажда и Гориш! Ще връща! То не се знае за кой става въпрос.
Ajde, daj! Prima! Dobre, Anto! Glava sad! Stiga spokojno, ej! А да бяга някакви велики, значи да кажат.
Искайте там, айде! Не. Няма никакъв смисъл да бъдат прахва. Вземе корнер. Банка, ако не можеш да върни. Арян. Девай се ще. Попана преди него. Колко? Върни. Без бал. Би трябвало да е края вече. Браво, пас. Банка, играй. Добре, това. Давай, играй, бутай да бутай. Айде, обърнете се. Да, чекай ти. Върни банка. Алекс, Алекс, бутай 4 мъти. Давай. Ама дайте се там някой да ви обясни. Даже не бива. Той... А може да бия. Дай. Браво. Малко, стои, внимай. Не, бал.